Давай. Костанчета, аз съм да парфа да и днеска ще играем отново в моят сервер с... Рос и продължаваме поредицата, както виждате. Сега си направихме едно много яко лего, както виждате. Той става да направи. Да, аз помагах. Искаше да ме изненада. Аре, сега кой ще правим? Те съм ще оцелям, чакай само ще взема кит плюс. Те не е ли по-яко? Как? Виж. Те според мен е по-яко, те я знам. Аз не знам. Ти ще го щупиш и го сложа на ново. Get money from the door. Абе, там едно. Какво правиш, брат? Какво правиш ти, бе? Ти пишеш антиспам. Абе, ти не бях в три в чата, бе. И за кого още не разбрах за кого щупи го такова. Да, знам. Не ме питай. Аз да взема малко храна. О, дай малко. Чакай, бе. Взех вече. Чакай, бе, чакай. Дагай, бе, искам да съм... Аз пък не съм гладен, човек. Майко. Аз искам да си правя мината, да правя мината. Че не ни направи ли? Или това беше... Да, това беше твой сервер. Да. Да. Както спомняте, нали, да парфо. Да. Беше за една седмица там. И пак правихме клипове, както виждахте, обаче той не снимаше. И аз се извинявам за... че вчера не снимах клип, просто бях с един много... с Холинг БГ, бяхме у нас и така. Виж, имам един текстур пак, дето печения картоф, обикновения картоф е като печен картоф, печения картоф е като картоф. Не дейте, бе, ще умра така. Не, сериозно. Наистина ли, бе? Да, бе, без смисъл. Добре. Ще споделя. Добре. Като свърши клипа, дай. И да, благодаря, пак искам да ви благодаря, но съжалявам, че само благодаря всеки ден. Благодаря за 4 абонати и моля ви, абонирайте се повече, защото искам 1000 сабскрайбъри за да получа наградата на YouTube. И да, това е. Ще стане след няколко години. Да, 3-4. Аз тогава съм на 14. Не, всъщност тогава, сега ще кажа на колко години съм. На 13 около 3 години. Не, чакай малко. Сме, бе. Не, бе, чул ли си, бе? Чакам да е 11. Не, бе, след 4 години. След 4 години станем на 15, т.е. 15. Или ако след 3 начина 14. Добре. Сигурно някой си мисля, че сме твърде малки за YouTube, но както виждате не. Ла-ла-ла. Да. Казахме едновременно да. Ла-ла-ла. И да. Аз изтъшли са. Оня път, дето и двамата викахме и после накрая и двамата. Да. Да се хвилиш. Я ми дай малко факли. Тя само намира. Нямам. Фак. Направи ви. Чакай. Добре. Сам да иде дърво. Няма кол. Фак. Не, има кол. Къде е? Събем ли? Няма никъде кол. Има печката, ако не виждаш моето момче. Аз поне съм момче. Не, ще го сега. Аз сядвам и са по... Да, е. Ара да спим, аз съм тук като легла. Не, бе, чакай, аз си направя това, че след малко ще заспям. Ти си лежи там. Не, чакай, стани. Бе, Кюлио. Стани, гаддемет. А те. Аре да лягам сега. 3, 2, 1, давай. Омага написах дат. Нали? Вижда се написах дат, защото ми е будна. Да, да. Вау, написах вау. Шо. Аре, чек, колко време ще чакаме, бе? Не знам. 5 години по-късно. 5. Още 1 милион години. Years.
5 years, какво? 5 години по-късно. Добре, гдо. Сега какво ще правим? Имам идея. Значи, ела, следвай. Следвам тебе. Извините, че ми забива толкова, просто нямам много силен коментар и да. Виса. Виж. Чай. Фак. Какво беше ти, бе? Крипър. Майко, чек, знаеш как? Фак. So stupid, Creeper is stupid. Вземи 2,5 сърца. Мен взе едно. Чак. Взимай тези неща. Гледаш ли са? Значи, аз съм тука, чакай. Бягай. Виса. Аз съм тука. Ти си от другата страна. Искаш ли? Тука, виж. Чай сега ще така. 1, 2, 3, 4. 4 и чай, минаваме едно кръгче. 1, 2, 3, 4. Ти започваш тука. Къде? Ти започваш тука и почваш надолу. И така ще обиди. И така ще бъдем все едно една голяма мина. Тука, извини. От тука ли да започна? Да, така, виж, гледаш ли? Така. Аз не мога да го направя като тебе. Виж, бе, просто правиш така. Гледаш ли ма? Да. И така. Ето, гледаш ли? Да, бе. И така просто прави, докато не стигнеш до нещо важно. Само на... Чек, аз не знам как да го направя. Майко, чек, ще прибива, без към се чек. Просто някакво ма дразниш понякога, не знам. Може, брат. Виж. Виж. Бе, ди си можал. Бе. Ще използвам на цепин да се нацепя малко. Ла. И да, извинете, ако се чувам толкова силно. Да. Да. Просто не знам, да. Кой коментирва? Не знам. Чек. What the fuck? И кажи ми, ако ти трябват факли. Аз имам. Ко стана, бе? Намерих кола. Чай. Чик, защо е така, бе? Защо е си го направил? Я знам. Честито. Мерси. Да. Чик, тук съм вече Snoop Dogg. Ще спея да next епизод. Дай ми помогнете, защото... Я знам, просто написвайте коментари да ми е интересно повече. И да. Интересно е. И харесвайте. И пишете, ако нещо ви дразни много в мен. И да ми го обясните, аз се опитам да се поправя. И да. А пък ако напишете да. Аз снимам с една друга програма, тъй че... Коя? Bandicam ли, бе? Не. С една Action. И не знам дали ще ме забива или не. С което чак сега се изтеглих. И за това не знам дали ще ме бъги. Бъга ли аз бъги. Дали ще лагва? Да, дали ще ме лагва. Така да го просто ще видя клипа и ако не стане... Чай. Лололо. А ти, кажи го, бе. Ще трябва да ходя да си взема, кажи го, бе. Не факли, аз имам 42. Такова, кажи го, бе. Да си направя една айрон кирка и ще взема и тая. Къде изчезна кола, бе? Да, знам. Ще убия човек. Изкъбил си го, нали? Не. Къде друга кола? Беше в печката. Да, знае, чек, не в мене. Не съм го изхъбил. Тя знае, чек, не в мене. Ти намери ли кол или... Да, имам само 5.
И голяма работа, то не трябва много. Ко? Чик целият чест тук се припълни за чисто тъй и тъй. Май колко кирки имам, човек. На, вземай хляб, бе. Дай. Къде си? Е там, пред честа е. Е там пред честа. И ступет. Безкъм се. Колко хляб си ми дал, бе? 5. Ей! И аз имам 5. Точно. Ей! Ей! Наядох се. Айде сега да ходим. О, кожа намерих. Знам, нали бяха пуснал там. Да. Рауби, така би. Къде? Да, сигурно на мапа сега видят. Къде ще кажа? А да, е тук две къщи били. Да. Не баш къщи там. Това е. Чакай. Уи, yes. Ко стана? О, скелетонче. О, намерих кол, yes. Това на роската. Кое? О, страницата ми. Ла. Добре. Това са не бе за къщите, за... Да, сващам. Това е моята. Ето хладилника. Да. Аз след малко ще ви покажа моята. Първо трябва да бера кола и ще ви покажа моята. И тук има, нали, така готова храна. Ето фурни имаме. Т.е. аз имам би. И тук на геймърската стая. Бадрум, кичен. Ето го чивито. Да, и тук Да, Парфо, за сега знаеш колко съм събрал? Колко? 16. О, да, ето го компа и тук. 20 колчик. Добре, аз компа си го представям много мощния в Майнкрафта. Чай, и аз трябва да отида. 8 рам. Да, добре. Това не е ли много е чек? 8 рам. 8 рам, брат. Има и някой, който е с 8 рам. Значи има много мощен комп. Да, точно. Сигурно има с 10. Да, сигурно. Аз забравя, чай. Да, само моите се представям. Оу. Ча, намерих конче, ей! Запнам си кончето. На мен не ми трябва, ама ти трябва седло, ей! Мисля си взема, ей! Няма. Как мога да си направя седло? Да. Фак. Ще видиш ли отнете, защото на мен нали знаеш, че ми се бъгва идея. Чай, просто задръж малко ти конче тук. Ще отида да взема такова си, едно да ме обича. Макавеле. Ооо. Майко, чек, тук е му зрял, ти ние трябва да ги събираме, чек. Майко. My new home, motherfucker. Ето това, както казахме на home, преди епизод. И да. Така, това е мината на роската. Чакай малко, аз ще да си опитаме кончето, защото е яко. Така. И... Да, това е всичко взето, общо взето. Показахме всичко. О, кончето ми се качи на дървото. Лололо. Сега ще трябва да го убия. Шугна се, няма го убия. Никой не бих убил животно. Ако не ми пречи. Чек, че конче ма дразни. И не знам дали
Още ще снимам. В смисъл, имам предвид дали ще продължа с този клип или сега да го спирам, не знам. Не знам дали сега да го спирам клипа. Както искаш. Или О, още малко. качих се върху него. А контролираш ли го? Не. Просто ми трябва, бе. Чик, първо трябва да го задържа. Първо трябва да го задържа и тук, знам. Чеп, аре бе, конче, стой тук, моля та. Ела при мене. А как се прави въже? Я виж нета, моля та. Конче си. Ай, чик, трябва ми бе, искам да си имам конче. Все пак. О, без да иска го ударих, без да искам. Много съжалявам, конче. I'm sorry, конче. О, дай ми се долу. Yes. Ей, управлявам кончето. Трябва ми въже, ще ми дадеш ли едно въже? В смисъл... Не, скарай го в хома, той няма да ни причи. И ми трябва да ти врати, трябва да ми направиш врати, защото дай. Се върти, бе. Защото аз нямам врати тук. В смисъл имам врати, ама... Да читна ли? Не, идвай с коня в холма. В нашия хом ли бе? Да, бе, в нашия. В смисъл не в уния стаички, ами... Да, в нашия общия хом. Давай. Само ако го намеря. О, виждам го, бързо. Щупи факлата и нищо от нея, иначе не се побирам. Това факла, бе, брат. Она, отпреде. Аре, се. Така. Чай. Трябва ми въже. За да го вържа. Не да се разхожда. Бързо затвори. Ето, като няма излиза. Ще излезе. Чакай, нямах ли два торча, бе? Не. Ей, че е моето конче. Стига, че е моето конче. Що бя? Стига, че е моето конче, аре, бе. Виж, това ме обича. Фак. Еми да, бъгна. Пак се бъгнах. Ще умра. Не. Ми дай да го изкарам, иска малко да се полюлея на него. И аз пък да се полюлея. Иха, уху, лу. Да, и за сега си направихме конче, ама ми трябва въже. Може ли да читна само да си взема въже, молята? Окей, бе. Yes. Гаме моде едно. Чай малко сега. Как е въже на английски, бе? Че аз забравям винага. Не знам. Абе, ще го търся. А то как изглежда? Еми на вито такова. Аре, че спъй, нищо не става. Защото аз трябва да спа, нали знаеш? Еми с двамата ако спим, то няма да стане. Не, да, ще стане всъщност. А дали ще спахме и нищо не стана. Аре, идвай да спим, човек. Чакай, търси си въжето. Да видим дали ще стане. О, добре, аре, идвам, чакай. Лягай, аре. Аз ти казах, че нищо няма стане. Ще стане, бе, изчакай. Кой си писал? Аз съм писал Тупак, Бакит си написал Антеминем. Да е. Харе, бе. Опа, стана, не ме интересува. Стана. Аз не ме интересува, пиша. Ето вече стана светло и без ти. Аз без това го направих ден. Как е мене? И да, аре бага. Задържай кончето. Чакай. Стар, стринг, материали, то че е пажна. Чек, не мога да намерям.
ето го, Лид, намерих го. Тих. Ела, Кончи. Кончи, ела тук, бе. Чай, моето Кончи бъде тук. Клипа за предсака. Що, бе? Аз още снимам. Нямам достатъчно място. И да, продължаваме да снимаме. И това беше за днес. Довиждане.